нека. Знаете, част от тях за забрана на, как да кажа, гей парадите. Как се отнесат към идеите на депутатите за промени в наказателния кодекс? По тези законопроекти, по които е поискано становището на прокуратурата и правната комисия, тя го е изразила. Конкретно, по конкретния законопроект, становището е негативно. А за частните съдебни изпълнители голям скандал има в парламента и техните правомощия ограничаване. Съвсем откровено ви казвам, че идвам от заседание на Висшия съдебен съвет и нямам никаква представа за това, което става. Висшия съдебен съвет се осъществява назначаване на младши съди и младши прокурори успешно завършили. А що се отнася до частни съдебни изпълнители, нямам представа, дека това са въпроси от компетентността на парламента. Смятате ли, че те трябва по този начин да отнемат имущество на граждани, без да ги уведомят, че има процесуални производства срещу тях? Това е невъзможно, най-малко, защото по ГПК се изпраща призовка за доброволно изпълнение, т.е. покана за доброволно изпълнение. Тя не се получава обаче. Лепи се по стени. Вижте, задавате ми въпроси по материя, която определено не е от компетентността на прокуратурата. Не искайте моето мнение за това. Депутатите подозряха, че Кърмен и Ивановци са провокация умишлена. Аз трябва да потвърдя тия подозрения или да ги разсея. Ще проверите ли подобни твърдения? Проверяват ли се те? Аз мисля, че имате съвсем ясното убеждение и информация, че за всичко, което е отправено към прокуратурата, тя реагира незабавно. Както по случаите Гърмен, така и по случаите Орландец. И по двата случая бих призовал към следното. На първо място, в съвсем кратък, краткосрочен план, да се продължат усилията именно за овладяване на обществения ред и за подкрепа усилията на полицията. Използвам случай, използвам присъствието вашето на камерите, на микрофоните, за да кажа, че държавата трябва да благодари на полицейските служители за труда им. И аз лично им благодаря за това. Що се отнася до другото, очевидно е, че трябва да бъдат положени усилия, както в краткосрочен план, говоря за овладяване на обществения ред, така и в същото време в един по-дългосрочен план, който трябва да търси генерирането на проблемите. Докъде стигна разследването за него? Колегата от нова телевизия. Извинявайте, мога ли да ви видя някъде? Да, да, да. Здравейте. Докъде стигна разследването за него? Нещо, имате предвид кое от разследванията? Това, което е обединеното производство за двата взрива или това, което е за последната злополука? Всичко ново, което имате да ми кажете, би било добре. Нямам много да ви кажа, освен че се провеждат съответни експертизи. Едновременно с това, от самата злополука или от самия злополучен инцидент, има иззети и мобилни телефони, които по наши данни е напълно възможно да са документирали самия инцидент. Т.е. самата стрелба и последвалия инцидент. На тях в момента се прави съответна експертиза. На кой трябва да отговоря? За убийство Борисов. Ще отговоря. Народни представители поискаха среща във връзка с злоупотреби на кмета Петрич. Значи, вижте, нека го кажа така, с цялото уважение към всички. Наказателни дела не се решават в срещи. Досъдебни производства не се решават срещи. Разбира се, народните представители имат правото да бъдат информирани. Това не може още повече, защото доколкото разбирам, това са хора, които са от този избирателен район. Но нека мислим и от една друга гледна точка. Не бива да се мисли, че разследвания едни, други, трети трябва да се водят, защото някой е решил, че някъде трябва да има съответен интерес. Що се отнася до кмета на Петрич? Разследвания има. Но не бива сега да стигаме до това, че някой иска срещи и за това трябва да има разследване. И понеже ви казах, че според мен досъдебни производства не бива да се решават на такива срещи, позволете ми да кажа и още нещо. Досъдебни производства, включително водени и от военната прокуратура и тяхната съдба, никога няма да бъдат решавани на заседание на Министерски съвет. Просто защото такава е нормалната практика в една демократична държава. Решаващите органи са други. Всеки има право на изявление, включително и по отношение съдбата на военните съдилища и военните прокуратури. Всеки има право на мнение, но не бива да забравяме, че решаващите органи в една демократична държава не са органите на изпълнителната власт и място, откъдето се раздават присъди и се отчитат работата на органите на военното правораздаване, въобще не е Министерския съвет. Изнесените данни за хиляди военнослужащи, които са
обвинени, категорично не отговарят на истината. Съветвам министърът на отбраната да потърси съответната статистика или дори да се справи с няколко интернет страници на органи на съдебната власт. Благодаря. Само кажете да работи на националното бюро за борба с корупцията на Медведев. Аз мисля, че този законопроект е едно от малкото хубави неща, които са създадени напоследък. Този законопроект е нещо съвсем конкретно. Този законопроект съдържа очевидно положение, които по един или друг начин засягат множество лица и които по един или друг начин може би ще го направят нехаресван. Но не защото трябва да кажа браво на Меглена Кунева и на екипа й, просто казвам, че този законопроект е едно от малкото истински конкретни неща, които са се случили.